Днес разговарях с един млад човек, едно момче, който се интересува от моите видеа и ми каза как мога да се развивам в социалните мрежи. Как мога да правя видеа, блогове, да пиша статии и така нататък. Момчето се занимаваше с мрежов маркетинг, току-що е стартирало и се допита до мен с идеята да започне да развива своя бизнес изцяло онлайн. Първото нещо на срещата в месенджер, което проведохме, е като му казах да се развива, да наблегне върху личностното си развитие. За целта аз му показах ето тази книга, момент само, Мисли за обогатяване на Наполеон Хил. Аз му казах, Иване, аз когато прочетах тази книга, моето мислене, моят менталитет изцяло се промени. Затова ти препоръчвам, ако искаш да се развиваш изцяло онлайн, първото нещо е да прочетеш тази книга, ако не тази, поне има доста други книги за личностно развитие, където ще ти помогнат да преосмислиш нещата, да почнеш да се развиваш. Мисълта ти ще започне като цяло да имаш градивни мисли. Другото нещо е, което му казах, да се развива своя личен бранд. Личният бранд представлява това, хората след време да започнат да те познават. Да познават, твоето име, твоето лице, начинът ти на мислене, за да може, след време когато кажат, примерно, Иван Иванов, да знаят този Иван Иванов с какво се занимава, с какво помага на хората. Така че личният бранд е един от най-важните неща, които можеш и трябва да изграждаш, да усъвършенстваш след личностното развитие. За да може да ти бъде по-лесно да общуваш с хората да те познават, за да ти имат доверие. Така че тези две неща като цяло, когато човек започва нещо, дадено нещо, няма значение какво. Какъв онлайн бизнес, личностното развитие на първо място и на второ да изграждане на личен бранд. Тези неща, ако ги развиеш на 100%, естествено, че няма да стане много бързо, това ще стане с течение на времето. Ти тогава ще имаш твоите клиенти за твоя мрежов маркетинг. Той ми благодари и аз му пожелах успех и така от време на време ще се чуваме, за да видим докъде стигат нещата и да му помагам за бъдеще, естествено. Ако ти е харесал това мое видео, харесай, цъкни едно сърчице и го сподели.